Честит празник на Светия Дух! А кога дойде Утешителят, когато аз ще ви пратя от Отца, Духът на истината, който изхожда от Отца, Той ще свидетелства за мене. И Свето Евангелие от Йоан, глава 15. В понеделника след Петдесетница църквата чества празника на Светия Дух, третото лице на Светата Тройца, Господа Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, както изповядваме в символа на вярата ни. След като Господ Иисус Христос завършва делото по нашето изкупление и побеждава смъртта, е бил нужен утешител, който не само да напомня за делото Христово, а и да изпълва сърцата на вярващите със сила и небесна радост, която да ги подкрепя и води по трудния и славен път на личното спасение и преобразяване в познание на Бога. Спасителят казва: «За вас е по-добре аз да си замина, защото ако не замина, Утешителят няма да дойде при вас. Ако ли замина, ще ви го пратя». И Свето Евангелие от Йоан, глава 16. На Петдесетница Светият Дух слиза над Христовите апостоли във вид на огнени езици и ги преобразява завинаги. От оплашени и науки галилейски рибари, те се изпълват със сила и премъдрост отгоре и стават проникновени богослови тайновици, ревностни проповедници на Евангелието, вършат чудеса, възкресяват мъртви и накрая отиват на смърт заради вярата си. И всичко това върши Светият Дух в тях, а чрез тях се запалва огънят на вярата и богопознанието, които преобразяват целия езически свят. Почувствали благодата и действието на Светия Дух, към Христовата църква се присъединяват стотици хиляди хора и стават живи носители и осъществители на нейната спасителна мисия през векове и хилядолетия. Времето между Петдесетница и второто Христово пришествие е времето на Църквата Христова, време през което с любов и страх Божий очакваме нашата среща с Спасителя. А целта на човешкия живот е придобиването на Светия Дух и Небесното Царство, където да живеем с Отца и Сина и Светия Дух за вечността. В своето послание до Галатени свети апостол Павел казва, че плодовете на Светия Дух са любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Честит празник на Утешителя, на Духа на истината. Честит празник на Светия Дух!